И здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм KoeniPoBG и това е, мисля, че трета част или четвърта, окей, да кажем, че е трета част на Lucid Nightmare. Последния път търсихме как да се измъкнем. Надявам се, помните. Окей, така, само да... Окей, значи търсихме някак си да се качим... О май гад, да се качим ей там. Значи това ли беше видението? Да, трябва да се някак си да се качим там. Но това може да стане единствено от ей там. Обаче не знам как да се качим. Трябват ни стълби от ей там, да скочим ей тук, така, после да скочим там, ей тук, ей там и да, разбрахте ме. Ще ни трябват стълби за тази работа. Тоест, разбирате ме, от ей тук трябва да се качим някакси. Но аз си нямам и на идея как. Help me! Окей, какво има тук горе? Нищо. Коридор, окей. Там горе. Окей, значи от... И тук отгоре можем, от и там отгоре хора можем, обаче не знам как да се качим. Има Iron Door, окей. Нещо друго. Окей, всичко е тъмно. Чух нещо, аз се умитам. Окей, значи, о мага, от някъде от и тук трябваше да се качим. О май гад. Откъде? Тези... да, това е в началото. Да. Окей, Окей, хора, пак ще позирам клипа, за да намеря начин как да се качим там горе. Понеже аз не знам. Окей, хора, мисля, че го намерих. Значи било точно ей тука. И аз съм била толкова сляпа, за да го видя. Окей. Значи, за да стигнем до там, чайте само да осветя, защото... Значи, ей там е това. Аз ще скоча ей тука. Oh, how am I gonna jump over there? Oh, man. I failed. Man, that's hard. I mean, like, come on. Oops. Okay, let's see. В къде бяха сега пък стълбите? Тук някъде натиснах ливъра за стълбите, бе. Къде са? Окей, хора, не мога да го намеря. Между другото, за да успях да намеря тези стълби и ливъра, пуснах се на Game Mode 1. Значи, ливъра беше ей там отгоре. Някъде ей там отгоре бе. Не, чай, къде бяха стълбите? Сега ще ви покажа. Стига бъгва. Окей, ливъра беше... Само секунда да намеря къде бяха и стълбите. Just a second. Къде са стълбите, бе? Мисля, че бяха насам. Да, ето. Добре. Намерихме ги. Джейс, трябва ми флинт. Окей, да осветим. Още флинт. Окей, хайя. Ау. Окей, никаква идея как ще скоча онова. Скочих го, yes. Браво на мен. Флинт. Окей, found it. Нали това? Да. Окей, и сега... Wow! This room is different. No. No! Сигурно трябва да строя нещо. Не, какво трябва да се прави?
Какво се случва? Хора! Окей. Още едно. Окей. Гуд. Уоу! Wait, what should I do with those bookshelves? Man, leave me alone. No! This isn't funny. Definitely not funny. At all. Not funny. Не е смешно, стига. Не. Абе, тия букшелфове, какво искат от мене? Окей, умага почна много да лагва. Окей, хора, нямам си никаква идея какво да правя и лагва страшно много. Никаква идея, хора. Просто ще... как лагва. Ще варя на Shift. That's just epic lag. Вратите се отвориха, но кои врати? Oh, it's this one. Oh, hi. Oh, стига лагва. Лагва. Ей, чакай, това... Не е ли унази стая нашата? О, хело, господине. Какво? Хай, Франк. Не ми каза, че почнем от начало. You found me. Hi. Най-накрая. Such a pity that you have to wake up. You're still looking for a story, right? And as always, you ask for my advice. Even here. Whoa. Ne. G, you're not doing that. No. Well, my dear brother. Не се хвърляй. The answer is simple. Tell this story. No! Oh my god. Frank, calm down. It's just a dream. Ние сме сънували, хора! Oh my god. It's just a dream. I'm alright now. Oh my god, направихме всичко това за нищо? How did you find me? You were sleeping in my attic. I've been painting landscape for the last week. When I told you were afraid of heights. Yeah. I think you should try too. I fear darkness, not hate. Then you could write a story. Sure, a horror story. Да, това беше страшно, наистина. Окей, хора, това е от мапа. На мене ми харесва. Ако сте джойнали, дайте палец нагоре. На мен ми хареса. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм на Spectator Mod. Окей, благодаря, че ме гледахте. Харесайте видеото, абонирайте за мен и ще се видим следващия път. Какво? 848 минус 848. Ей, това е готино, как? Искам и аз да пейнтвам. Дай на мен. Oh my god. What is it? My brother. Nothing was... Okay. Окей, хора, благодаря, че ме гледахте и до скоро. Кажи чао. Кажи чао.